Сега снимам камера ли? Сега е камера, да. На камера снимам. Добре, виждаме. Сега ще направим клипче. Така. Моната в момента се разрязва. Събитието на деня. Днеска е понеделник. Така. Една дата. Дата 5 Така. април 2010 година. Абрил. 5 de abril de 2010. Така. Молбе. Това е. Молбе. Това е. Аз искам едно яйце. Не искаш, Да. Две ще дадем, бе. Не щем две, искаме само едно. Добре, аз ще хванем едното. Ще гледам цялото да хвана. Цялото ще го фани счупено, не ми трябва. Така. Вземи някой запъртък да излезе отвътре. Падна от цигането да леко да се пореше. Другото яйце така. Така. Две дами по едно яйце. Точно тъй. Това е. Това е за баба. Това за баба ли? Нищо за баба. Как нищо бе тебе пиндио? За баба обязателно трябва да има. Нищо няма да има за баба. Дай сега за Тошко, за Евка. За Тошкин, за Евкин. И за Тедито. За Тедито, за Малчо, за Кака и за мене. И това е. Така. И за баба. И много стана за баба. И за баба има ли за баба? Има за баба. Супер. Супер, идеално. Кати, да си взема ноце. Яйцето за мама и за други ще бъде. Не знам. Яйцето. Така. Искам и те. Добре,